Какво ден продължава, уважаеми зрители? Според бащата на българския валутен борд Стив Ханке, влизането на България в еврозоната би било пълна катастрофа. Опасенията коментираме сега с икономистите Димитър Събев от БАН и Деян Василев, който е финансов консултант. Здравейте и добре дошли, господа. Радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте. Сега, Стив Ханке казва така в ефира на Нова през уикенда. Марина Цекова взе интервю от него. Той споделя следното. Миналата година изследвах 157 държави. България беше доста нещастна. Тя е класирана на 117-то място. Изброява положението в така най-тежко засегнатите държави. Като казва, че за тази година позицията на България ще се подобрява. Все така обаче вижда катастрофа във влизането в еврозоната и казва така. Една от причините е разделението между политиците и елитите, които настояват за еврозоната, и от друга страна населението на България. Общественото мнение иска да запазим лева и валутния борд, защото той работи. Би било глупаво да го промените. Затварям цитата и ви давам думата. Има ли основания в такива аргументи? Господин Събев. Първо за катастрофата и после за лева, който работи. Първо комплимент е, че подхващаме такава важна тема. Това са нещата, които трябва да говорим и да обсъждаме, да излезем от дребнотемието и истински важните неща. Второ, категорично съм несъгласен с такава гледна точка, че еврото за България би било някаква катастрофа. По ред причини, първата от тях е, че българският лев в момента е в условията на валутен борд, който от нашите зрители не знае какво е това е валутен борд. Това означава един паричен режим, който е бил използван на доста места през 19 век, използван от колониалните сили, които са имали и колонии на различни места по света, и тия колонии са използвали валутни бордове. Валутен борд означава, че всяка една парична единица, т.е. лев, която се върти между нас, а в момента между нас има около 30 милиарда лева се въртят, да помагат на българската икономика, да се разплащаме, да правим сделки с тях, да потребяваме 30 милиарда. Насреща, срещу тях стоят около 75 милиарда лева, да съм 73 милиарда, да съм коректен, които обаче не са под формата на нещо друго, освен на чужди активи, на чужда валута, на долари, най-вече австралийски, американски, и на ценни книжа. Ценни книжа от Нидерландия, ценни книжа от Австрия. И какво се получава? Малка слаба България, така си мислим, ние не сме такива определено, финансира ценните книжа на Нидерландия и на Австрия, поддържайки валутния борд. Хората, които казват евро не ще, искаме си лева, те всъщност не знаят какъв е лева. Те не помнят какво е станало през 1997 година. И затова, така без да влизам по-нататък в детайли, ако искате, съм готов да говоря за всяко едно нещо, но аз лично мисля, че тая антиевро риториката в България изразява две неща. Или незапознатост, или икономическа финансова неграмотност, или частни, не много чисти интереси. Големи уважения към бащата на валутния борд. Валутния борд ни спаси от девалвацията на лева 97-ма година, както каза господин Събев. Обаче това, че си баща на валутния борд, не те прави баща и на еврото. Четири аргумента имам против това, което господин Стив Ханке казва. Първият, нека да дойде господин Стив Ханке да живее в България и да се реди на опашки на обменните бюра. И когато иска да отиде на почивка в Гърция, в Хърватия, в Германия, да трябва да обменя лева в евро. Това струва на българите обмяната на валута около 500 милиона лева годишно. Това е моя така субективна оценка. Но това е разход за икономиката, това е неудобство, това е търкане. Всички чужденци, като идват в България, трябва да обменят пари и това прави България недостатъчно интегрирана в еврозоната. Второто нещо, за да поддържаме този наш прословут лев, който сами Стив Ханке казва, че е евроизиран, това струва пари на държавата, да се печатат тези пари, да са в обращение. И изобщо по една оценка около милиард лева годишно струва на България да лукса да има своя валута, която е просто една хартийка, завързана за еврото. Ние отдавна нямаме независимост, а влизането в еврозоната ще ни даде по-голяма такава.
На трето място, някои валутни бордове не са вечни. Знаем какво се случи в Аржентина. Валутният борд е временна мярка, която беше въведена извънредно. Тя вече трае доста години, но е редно България да влезе в еврозоната и по този начин ще ползва много благини. Лихвите по държавния дълг също ще намалеят. И както виждаме, някои от опасенията на Стив Ханки са тотално погрешни. Инфлация в Хърватско получи ли се, когато влязаха в еврозоната? Не. Има страшно много аргументи в полза на приемането на еврото и се опасявам, че господин Стив Ханки просто вече е остарял и е време да се пенсионира и да не дава такива съвети на България. И последно, мнението на хората масово е за еврото. Не знам той откъде се черпи данните, но 61% от българите са, знаеме, за влизане това в еврото. Това като източник на процент? И гласуването в парламентите, парламентарните сили, които са обявени за еврото, въпреки големите вътрешни противоречия, българите гласуват за еврото, за влизането ни в Европа. Дайте да разсъждаваме, да разсъждаваме над тази евентуална катастрофа, защото хората, според мен, като чуят едно такова заглавие или чуят едни такива думи, се хващат за това. Спомнят си вероятно и сценария в Гърция. Много експерти са казвали, че такава аналогия не бива да се прави. Обаче, къде са предизвикателствата, трудностите, рисковете да попаднем наистина в катастрофална ситуация? Откъде могат да дойдат те, ако изобщо има такива? Защото винаги има рискове някакви. Винаги има рискове. Не искам да ни обвиняват, че говорим в посока умишлено в идеализиране на еврото. Рискове винаги има във всяка една ситуация или процес, независимо какъв. Къде са? Абсолютно. Аз първо искам да кажа алтернативния риск какъв е. Ние виждаме населението на България, че така рязко намалява. То се топи и това е защото цената на труда в България е ниска. Поддържа се ниска, хората напускат и основната причина за поддържане на ниска цена на труда е режима на валутен борд. Еврото, то не е идеалното място. Еврото е политически проект, не толкова икономически проект. Там има много така центробежни сили. Германия дърпа чергата към себе си, Италия е много сериозна сила, която се противопоставя на Германия. Франция пък съвсем и те се чувстват велики. Има риск Европа да стане Европа на няколко скорости. Има риск единната валута, ако не бъдем достатъчно бързи, единната валута да остане така прерогатив на най-силните икономически. Тоест, ако не скочим на влака на еврото, ние можем всъщност да изпуснем историческия си шанс. Европа е силно задлъжняла. Има високо равнище на държавен, на публичен и на частен дълг. Тоест, еврото не е идеалната ситуация. Можем да влезем в детайли по всяко едно нещо. Обаче, в същото време, рисковете, които са от неприемането на еврото, лично според мен са по-тежки и от една страна, казвайки за тая цена на труда, че тя е много така подценена в България, от друга страна, ние трябва да знаем, че българските банки биха спечелили, така да го кажем, от надзора, от общия европейски банков надзор, от Европейската централна банка. Нещо ми говори, че корпоративна търговска банка фалита и през 2014 година нямаше да се случи, ако тогава България по някаква причина беше в еврозоната и надзора беше даден в ръцете на Франкфурт. Европейската централна банка, не от БНБ, като контрол. Абсолютно е така, то си е очевидно. Така че смея да твърдя, че еврото има рискове, има сериозни недостатъци по линия на задлъжнялост, по линия на центробежност, т.е. липсва политическа така обща воля да се решават проблемите, които винаги изникват в живота, но рисковете, които са от не евро, натежават на везната. Аз това, което искам да кажа, понеже споменахте гръцката криза. Гръцката криза се дължеше на дълг на държавата. Гърците дълго време живеят на хранилката на Европа, хранят се с евросубсидии, плащат си 13-та заплата, карат отпуски по 2 месеца и един раздут държавен сектор, една нископродуктивна економика, която си мислеше, че вечно ще може да се храни. Няма такова нещо. Гърците, ако бяха на собствената си драхма, трябва да ви кажа, ако не бяха в еврозоната, щяха да са девалвирали с 1000%, щяха да живеят, както ние живяхме 97-ма.
и щяха да са паднали много по-болезнено, отколкото еврозоната, която имаше мерки за затягане на коланите. Добре, дайте за сега България тук риска. Имаме инфлация. Само да кажа, за България вероятно ще понарасне. За България риска е, ако харчим прекалено големи дефицити. Ако се трупат дългове държавни и България не може да си ги изплаща, това ще доведе до криза. Но България... Вървим ли в такава посока? Далече сме. Говоря за тегляне на нови дългове. Дефицита ни е под 3%, който трябва да спазваме като критерий. Да видим какъв ще бъде заложен за до година. Трябва да го спазват заради критерия, обаче ако на сила се спазва едно число, дали няма да... Думата на сила какво означава? Просто да има политическа воля и да живеем отговорно в рамките на това, което държавата може да си позволи като мисълта приходи. Мисълта ми е да не би да се окажем в ситуация, в която държим хубаво бюджетния дефицит ниско-долу, обаче друго се повишава, което също дава отражение на друг процес, икономически. Значи, кое е това другото? Видя се, че България може и в 3% дефицит, дори с увеличени пенсии през последните години, с увеличени разходи, увеличаваща се средна заплата. Българската икономика просперира. Виждаме, че имаме едни рекордни увеличаване на депозитите в банковата система. Увеличават се спестяванията на хората и като цяло има огромно увеличение на благосъстоянието дори през последните години. Риска е от безразсъдно поведение, умишлено саботиране в посока раздуване на дефицита. Иначе държавата се справя съвсем нормално и в рамките на 3%. И за мен това е най-големия риск. Южните държави, които харчат повече, ние да сме по-балансирана държава и то в дългосрочен план. Дори да не говорим за дефицит от 3%, защо да не говорим за балансиран бюджет, да се правят стратегически компромиси с това, за да не изпадаме в задлъжнялост. Добре. Господин Събев, към финал сме на нашия разговор. Така или иначе обаче до влизане в еврозоната или иначе казано еврото да стане наша национална валута, все още можем да кажем, че сме далеч. Края на годината е възможно да поиска служебния кабинет, ако е служебен или редовен, дай Боже, пък може да е редовен, втори конвергентен доклад. Какви са вашите прогнози, доколко той може наистина да бъде положителен? Да, инфлацията ще влезе най-вероятно в критерия, обаче все още се сравняваме с трите европейски държави с най-ниска инфлация, ако не се лъжа, което малко осложнява това правило и простичкото гледане на инфлацията като показател. Директно ще ви кажа това нещо, че повече от половината от държавите в еврозоната не изпълняват критерия за инфлация в момента. Аз мисля, че на Хърватия май бяха направили лек компромис за инфлация. Точно това имам предвид. Че решението за членство в еврозоната, то естествено е техническо. То е отговор на определени критерии. Те достатъчно добре са известни. Са бюджетния дефицит, за общия размер на дълга, за инфлацията, за законите, които са свързани с банковия надзор. Но, освен те всичките правила, има и една чисто икономическа логика, която не се поддава много добре на количествено измерване. Това е доколко една икономика съответства на като ценности, го кажете, като равнище на развитие на структурата на производството, колко съответства на голямата валутна общност. И тук стигаме до там, до момента, че България действително пътя е към еврозоната. Въпросът е какво трябва да се направи преди това България да влезе в еврозоната. Сега за конвергентния доклад, който нали, вие говорите, със сигурност той ще бъде политически повлиян. Ние ще се вместим в критериите, може би би могло някои критерии, ако и търчим малко извън тях, ако те ще кажат, абе, то тук България трайно, нали, политически са нещата, не са само чисто количествени данни. Ние трябва обаче да си помислим, да започнем една така по-сериозна дискусия и чест ви прави, че така повдигате ти подобни въпроси. В този постоянен изборен режим, в който се намираме, някакси важните неща за нашето бъдеще, за бъдещето ни като общество, като народ, като деца, ние ги бутаме в страни. Значи, политиците изземват дневния ред на нашето общество. Тия важните теми, като за паричната политика, като за фискалната политика, фискалните стратегии, които трябва да има България, ми за НОИ, примерно, за дефицитите и тези въпроси, общо взето, те остават на заден план, те са водещи. И в този смисъл мисля, че политическата нестабилност на България
Много повече ще натежи в конвергентния доклад, отколкото това дали инфлацията ни е 1,8 или 2,1%. Господин Василев, на също мнение ли сте по отношение на тежестта на политическата нестабилност? Изцяло съм съгласен. От техническа гледна точка и банките се готвят от няколко години. Беше приет закона за еврото, което помага и на бизнесите да настроят точно системите си за влизане в еврозоната. Всичко е подготвено, имаме огромна инерция и буквално трябва да сграбчим как беше загубата от челюстите на победата и да се самопричиним, да се самозастреляме като народ, като нация, ако не влезем в еврозоната. Това е стабилният вариант. Повярвайте ми, и пак ще се обърна към всички хора, които са националисти. Италианците по-малко националисти ли са, като са в еврото? А знаете ли италианците, когато беше италианската лира 90-80 години, какви периоди на девалвация на лирата са имали, на обедняване масово? Българският лев е абсолютен лукс, който не ни е по джоба, буквално. Аз казах, да дойде господин Ханке да се реди, да си обменя от лева в евро, толкова като си го обича лева. Едни други страхове на хората, и те са свързани с това как ще се увеличат двойно цените. На мен ми се налага да го обяснявам, между другото, на мои познати в неформални разговори, които по-скоро припознават сега защо ще ни налагат тази валута и така нататък и така нататък. Дайте да обясним целият закона този процес, за защото хората наистина смятат, че на това еврото ще регламентира, или че ще скочат цените. Например. Преходен период, в който цените са и в лева, и в евро, на всеки етикет. Мисля, че бяха 6 месеца. Това е един признак. Второто, просто хората делят старата цена на 1,95583. Една аритметика. Това е. И виждаме, че в Хърватия не се получи никаква инфлация, дори намаляха цените в първите месеци. Така че няма опасност. Готови сме. Няма опасност. Трябва да кажем, че българските търговци, някои от тях не са славят със своята почтенност. Затова трябва да има мерки от държавата. Между другото, Хърватия го направиха. Абсолютно. Това. Онези, които спекулират и вдигат цените, абсолютно без предпоставки, биват санкционирани от държавата. Аз вярвам, че и ние ще вземем такива мерки. Зависи от нас като общество. Техният шеф на Централната банка, мисля, че беше в парламента миналата година. Уж да обменят опит. Имаше някакво такова изслушване, среща. Имаше. То не е изслушване, а среща по-скоро. Среща имаше, да, за предаване на опит от Хърватската Централна банка. Значи с годините, дори сега някои банки, някои бизнеси вече започнаха да декларират цените в евро. Цените на имотите отдавна се цитират в евро. Хората знаят как да обръщат, пътуват из Европа, сравняваме цените. Така че не вярвам всичките тези страхове, опасения. Нека да сме по-смели, нека да добутаме тая каручка в еврозоната и оттам да продължим да оправим и да градим нашата държава разумно. Да, едно изречение. Всички сме за българското, обаче който ме убеди, че българският лев в момента в условията на валутен борд е български, българска валута, ще си променяме. А чия е? Тя е подкрепена с чужди валути, с чужди средства. Ние нямаме право да имитираме пари по своето желание. Т.е. както казахте вие, цялата тая патриотична риторика, тя е излишна и е не на място си. Еврото ще бъде много повече българска валута, когато България е в еврозоната, отколкото в момента в условията е българския лев, в условията на Благодаря ви, господа, за този разговор. Благодаря. Аз подозирам, че този разговор ще продължи, ще има своето развитие много скоро, пък защо не е наистина в края на годината, както правят прогнози ваши колеги за искането на втори конвергентен доклад. Тогава ще бъде интересно. И ще продължим да разискваме как върви подготовката за приемане на еврото, защото вече е прият закона. В някакъв момент самите хора трябва да виждат различните цени в магазините. Не знам кога ще се случи точно това, но вероятно скоро. Благодаря ви, Димитър Събев, икономист от БАН и финансовият консултант Деян Василев в студиото на Твой ден. България...